Здравейте, намерате на в добро настроение, след като коментирахме с Тони малко преди да започнем видеото победата на Манчестър Юнайтед и невероятния Хари Магуайер, който играе по крилото, да, невероятно. Ние сме в добро настроение, като фенове на Юнайтед. Нали, Тони, давам ти думата. В добро настроение сме. Разбира се, малко и съчувствам на феновете на Билбао, тъй като нали, имаше известна несправедливост при решенията. Нали, не може да слагаме причефта очила като Ямал и ние. Трябва да, трябва да гледаме реално на нещата и със сигурност не очаквам лесен реванш на Олд Трафърд. Билбао няма да се откаже, особено след като финал е отново в баската столица. Да започваме за FPL. Добро настроение Почваме. сме. Не се дължи на резултатите ни толкова много, но сме в добро настроение. Почваме, ако Ямал иска да дойде в Юнайтед, ще му намеря място в следващия сезон, на кой на място да играе и ще жертваме някой. Антони. Почваме за Антони. Почваме за ЕПЛ днес. Почваме с победителите за април месец. Тук и в миналото видео и сега е момента пак да поздравим нашия приятел и много хубави думи от негова страна. Благодаря за което, както казахме миналия път, сега ще се повторя един път чемпион на FPL, цял живот чемпион на FPL, като президентска Слава за титла е. цял живот. Слава за цял Като живот. президентска титла е. Абсолютно. Светослав Бойчев, да, отварям му отбора, ако искаш да го видим набързо и този кръг. Добре. Ами, ако искаш направо, да, ще се четаем там с подлупа или как. Не знам, ако не си подготвил, не знам как. Само да повтаряме другите за април. Атанас Сотюров и Тецо Тецо, френския. френския лъв. Легионер. Браво, И браво. той, що се за Юнайтед, дай да наши. Бе, той ще го преобщим, ама прави се само. Дай да видим какво е направил. Между другото, наистина много добър играч е Светослав Бойчев. В този сезон си говорихме, че винаги някакъв път има надолу и нагоре, но съм сигурен, че скоро ще се дигне. Той се дига, нали, вече изпечели месеца и тия 100 плюс точки, Да, предния 120 кръг плюс беше точки. доста точки и сега, видимо, добър фри хит, особено в защита, мечта направо. Нали, няма как да е по-добре, може би само Бърн имаше май 13 точки също, но общо взето мечтаната защита, което предразполага за един много успешен кръг. И Да. бяха тънки решения. Ние го коментирахме и предния път. Въпрос на комбинации. Той е избрал правилната комбинация в защита. За жалост и той, като мен, общо взето имаме еднаква халфова линия и определено има две разочарования. Но няма как. Няма пълно щастие, как се казва, но доста добър отбор и да служим победител за мен. Как сме почнали поздрави за него с победата на Манчестър Юнайтед, ние всички, да, мачка, ние всичките навсякъде. Го Ние сме направим, като, все ние едно като, сте спечели шампионска лига, то няма. да, ние сме като тия клипчета от Кеча преди гробаря деца надига така. Да, буквално. Буквално сме те. Но те хората обаче критикуват, правя паралели с Ремски, защото са те на тях, критикуват хората и викат, то той не трябва да е целта и така нататък. Да, ама това може да е първата стъпка за целта. Разбира се, че не е целта Лига Европа, ако се кажем сериозно, Но но това е единственото нещо, което би осмислило до някаква степен сезона ни, така че е нормално да се радваме, още повече хора, които страдат тук 12 години. Нормално е и с малко да се радваме сега, пък дай Боже повече от тук нататък. добре, продължаваме по-бързо с Любомир Попов, който е Петров, извинявам се, който е единствения, който удари 100 точки на фрикита. Поздравления Ево, за което, какво ще кажа за състава му? ами още по-добра защита, защото и вратаря е с 9 точки. Там тук имаме голям шлем отзад, както се казва, така че е определено перфектно представяне. Няма, наистина, те просто А въпрос за на този вратар на пейката, какво ще кажеш? кой е Сали? Мал шанс сега. Той пак му носи точки, защото спаси дуспата и Тейт Нури запази сухата мрежа. Така че Абсолютно. пак му помага и от пейката. На мен, примерно, пък ми беше на пейката Санчес. Така че то няма как. Просто е такова. Да. В такава седмица то наистина имаше твърде много хора, които донесоха точки, така че беше въпрос на кой донесе повече.
Още един шампион на FPL Extra от миналия сезон. Няма как. И той нагоре яко са зелените стрелки. Не почна добре с един му отбора. Браво на Димо, наистина специален поздрави за него. Много добър играч той. Да видим какво е Определено, направил. определено така консистентно добър играч не е въпрос на, нали, това, че спечели миналата година не беше въпрос на случайност, просто мал шанс. А, Имаше доста така добри играчи, които просто по-бавно започнаха сезона. Няма да включвам себе си в тях, защото аз не съм толкова добър, но Не, разбирам, не, не. че, че е трудно, като с трудното начало е малко трудно да наваксаш, но Евала и Надил. Добре, да продължаваме нататък. Всички ще се получат наградите, който има и някакво на забавяне от миналия месец. Наградите ще ги получат. Всички награди ще бъдат изчистени. Влизаме в последния месец май. Нали така? Последния Да. месец, последни награди, големи награди има да се разпределя. По-интересно, отколкото в Висшата лига при нас. А, Натискайте, натискайте. Сега е последния месец вече. да, Давайте, грабвайте телата, някой се изкряска и да. да се почва. Давай, А, Тони, давам ти думата да то, ми кажеш какво Благодаря имаш ти. за този ключ Ще се и опитам първо да се извиня за миналото видео, че малко ти взимах думата 5 пъти. Аз поделих и на теб, и на лично, и на другите, че просто бях развълнуван отново да направим видео. Така, това като го махнем от темите на разговор. Най-важната тема е, че обявиха, че няма да има повече двойни бланкове до края на сезона. Това е нещо, което облагодетелства някои играчи, ощетява други, но това е. Това решиха от Висшата лига да оставят мачовете след фактически финала, където си им беше мястото и фактически няма да има банкове и дабли, така че имаме 4 седмици до края на първенството, всички отбори имат по 4 мача, няма нищо така по-пикантно, така че просто гледате програмата на отборите, гледате формата на играчите, преценявате какво мислите и как мислите, че ще завършат сезона, дали имат за какво да играят и така нататък. И вече а, натискаме. Това е за програмата. Смея да че няма смисъл да влизаме Аз мога да кажа кои отбори смятам аз, че имат добра програма и така нататък, но наистина е въпрос на гледна точка и въпрос на кой колко трансфери има в ръкава си, ако са ви останали жокери, много добре знаете, 4 кръга до края на сезона, ако случайно някой има асистент менеджер, говорихме това, гледайте да го използвате или този, или следващия кръг, защото иначе буквално просто ще загубите част от потенциалните точки, които може да ви донесе менеджера. то не дай Така за че контузия, имаме ли нещо? за контузии записваме малко по-рано тази седмица, тъй като дедлайна е в петък вечерта. Това е важно, не пропускайте дедлайна. Така че някои от пресконференциите, повече от пресконференциите не са минали. Нямаме нищо важно, в което разполагаме. Често казвам, не очакваме и нищо голямо, тъй като не сме чули нещо така, някой сериозна контузия или нещо такова. Единственото нещо, което така може би е интересно от фентази гледна точка е, че Холанд е обратно с отбора и тренира вече на трева. А, Пеп каза, че не очаква да е готов за Улфс още тази седмица, но пък следващия седмица играят с Саутхемптън и ако случайно за тогава работа е готов. Въпреки, че аз Да болезнено кажа. знам, не трябва да се цели Холанд срещу Саутхемптън, но това е в рамките на За шегата заради... фентазито, за световното клубно първенство лятото ще може да го вземете. Да, Те да, взема и там фентази вече, то да ще е. евентуално, да. Нямаме важни новини. Другата важна новина, може би, е тя и свети там. Рашфорд до края на сезона аут за Астън Вила, така че един Оли Уоткинс става интересна опция за Вила, които имат и за какво да се борят във Висшата лига. Все още Добре, с замислят. какво да помогнем тогава на играчите? Може да помогнем с това, ако искаш да изкоментираме, това е една от така наречените твои любими седмици, където може да изкоментираме капитана, защото капитана Да. не е ясен. Капитана може да е въпрос на шесто чувство и определено тук може да се направят разлики, защото няма да има единодушен капитан, дори не са и два единодушни капитани, определено има много разнообразие, така че давам думата на теб за капитаните да кажеш твоето мнение. Аз миналата седмица заложих на Куния в видеото. Не правих никакви неща. Не направих малко точки, 95 4 точки на това, което беше супер. Сега мисля да приложим същата стратегия, докато си говорим тук и обсъждам и аз си кажа моето мнение. Имам два трансфера, имам милиони нещо в ръкава, имам солиден състав.
но мога да потърся. Да, знам за Луиса, за Бемо и за мачовете. Не съм сигурен дали, нали, с Ипсвич със сигурност. Но сега, ако дам надолу в програмата и знам, че на Сити със сигурност си е важен матча. Знаем, че Мгм. Улс са с много добра, най-добрата даже форма от всичките отбори. Даже ги сравняха с топ 5 първенствата за последните еди колко си мача. Това няма значение, нали, в случая, но да търсиш играчи на Евертън, Лестър, Саутхемптън, там по принцип срещу тях търсим. Къде отиваме? Арсенал има тежък матч, къде да ти играчите от Арсенал? Ами повечето, ако ме питаш къде отиваме, повечето хора според мен ще се насочат към Брентфорд. Може би малко странно звучи това, нали, след така големия успех на Юнайтед от четвъртък, но всъщност Юнайтед със сигурност ще са с доста ротиран състав. Самия Морин каза, че Мазрауи е на предела на силите си, Дорго вече не може да играе така, влязъл в средата на сезона. Бруно коментира вчера след матча, че физиото и треньорите и всички искат той да се почива, но той им казва, ще си почивам като умра, сега, сега ще играя. Нали, така че общо взето там ще те гледат с не едно, ми може би почти две очи към реванша с Билбао и ще има ротиран състав. Затова и се очаква добрите опции на Брентфорд като Бемо, който прави невероятен сезон и Виса, който отново се разписа в кръга сега срещу Форест да се търси с тях. Естествено, а, с- мисля, че Нюкасъл срещу Брайтън също е интересен матч. Брайтън са доста нестабилни в защита напоследък. Там може да се търси нещо. Въпреки, че видях интересна статистика, че всъщност Исак никога не е вкарвал срещу Брайтън, откакто пристигнал в Нюкасъл и нали, това е, ако някой така се влияе от тези неща. А, Вила срещу Фулъм имат за какво да играят също, както нали, гледаш Уоткинс. Мгм. А, определено са така, Арсенал също очаквам да ротират изключително много, тъй като им предстои реванш, в който те влизат с дефицит, така че те ще хвърлят там всичко, тъй като Ливърпул вече, между другото, честито на всички фенове на Ливърпул, абсолютно Мгм. заслужено титла. Ние А, говорим за Манчестър Юнайтед, не говорим за Ливърпул, за цитата. Е, да, бай, да, да, така е. класически педо. Да сте браво. Така е, но Добре. нека се поправим наистина да им честим, защото заслужено най-добрият отбор във Висшата лига тази година. Абсолютно заслужено спечели титлата. М, да, Салах винаги е добра опция. Нали, Салах също даде едно интересно интервю след матча, в който спечелиха титлата. Той каза, аз съм напълно така, напълно знам всички рекорди, които мога да подобря този сезон и ще се боря да го направя. Така че Слот, между другото, вече мина през конференцията, но той каза, че Конър Брадли е обратно състава и че ще ротират някои футболисти, но няма да сменят абсолютно всичко. Аз мисля, че Салах няма да бъде ротиран. Това е мое лично мнение. Евентуално може да излиза примерно към 80-та минута, но не мисля, че ще бъде ротиран, тъй като той е гладен за рекордите, подписа нов договор. Още в матча с Тотнам се видя как всички се опитат да му подават, за да вкара той. Той ще Така че, вкарва. Ще играе, той да, играе за рекордите. Със сигурност Салах играе за да 28 гола, вкарва. 18. 28 гола, Да, 18 асистенции. Ще ги направи определено. 30 на 20 със сигурност. Имаш 4 мача. Не със сигурност, но ще се опита. Сигурен съм. Не, той буквално цитира рекордите, които може да подобри, така че той определено играе за тези неща и със сигурност ще иска да вкарва и да асистира още. Но Така това че може би е ясно за повечето хора. Дай да да, да. направим някой конкретен трансфер тук. Сега, аз знаеш, само мога да дам съвети, но ако искаш, кажи ти какво мислиш, дали имаш нещо. Ами, ето, имаме двама вратари. Кой да пази? Имаме Ами Рубен аз Диеш. така бих ги оставил, примерно, за да разделя риска, защото знаеш, че аз съм така, А предпочитам да. защита на Сити? Защита на Сити. Не знам какво да кажа. Гледах също някаква статистика, че Увърхемптън не са пропускали да вкарат от... Сега няма се да цитирам по спомен, но беше от много, много отдавна. Фактически Улвс винаги вкарват. И Сити, макар и доста да се подобриха в последните мачове, не знам дали сме толкова сигурни за двойна защита. Рис печели, рис губи, много добре знаеш, като сложиш двама от един отбор отзад. Не ми помагаш в момента. Но просто съм обективен. Просто съм обективен. Даваше пак статистики, ама Ами, давам ти статистики, с които ти да вземеш собствено решение, а не да е повлияно от това, което аз, нали.
Въпросът е да въртим ли играчите на Кристал Палас? Дай да бъде по-конкретен за тия на Брентфорд. Аз лично също имам трима от тях и мисля да махна поне един, тъй като Кристал Палас има доста тежка програма до края на сезона и Кой аз на дуспите в Брентфорд му бе мога? бе мое на Дуспи Еми той Брент. е зее в Кристал Палас. Ами не се знае. Всъщност те беше Матета, той изпусна, после Зе изпусна. Там малко са, чуят се кой да изпусне повече, отколкото кой да вкара. По подобие на Астън Вила, всъщност, които, нали, Асенсио изтърва две, после, нали, Уоткинс, не знаем въобще. Между другото би трябвало. Препадат ли играчи на Кристал Палас? Какво дали ще направят, Кога извиняй? е следващия мач на Кристал Палас за купата? Има време и те вече са през седмица. Имат разстояние фактически 6 дни до в мача за купата. Финал. Мгм. Така че, нали, Да. не, по-скоро след него могат да ротират, отколкото преди него. М, но да, просто въпросът е дали виждаш по-добри опции. Те не са лоши опциите, които имаш. Въпросът е дали виждаш по-добри такива. И, и двата мача, За този кръг, домакинством за този Кристал кръг Палас. За този кръг, и ти сам го каза, отборите, които таргетираме, играят едни срещу други. Така че е по-скоро въпрос на усещане, въпрос на чувство и въпрос на късмет, както винаги. Така че това е по-скоро въпрос на чувство. Аз лично, като сега искаш конкретни имена, за мен лично Оли Уоткинс е добра опция, тъй като Астън Вила имат много за какво да играят. Фулъм им спадна представянето напоследък. А, Астън Вила са изключително силни домакини. Рашфорд е аут за сезона, фактически прекия му конкурент го няма. И мисля, че Уоткинс е добра опция. Нали, ако трябва конкретно име да казвам, и който е малко така по-диференшъл. Но да, Брентфорд също са с отлична програма до края на сезона, така че Уиса и Мбемо са супер. Боуен, който не сме коментирали, може би, Боуен е така единственото нещо позитивно в Уест Хем. А те играят срещу много разбита команда на Тотнам, която със сигурност също ще ротира изцяло, за да може да все пак гостува на Боди Глимт. Макар и да преминаха с 3 на 1 първия матч, мисля, че ще се пазят за втория също. Защото те тотално са отписали лигата и просто искат да спечелят Лига Европа долу-горе, по подобие на Манчестър Юнайтед. Тони, за край на видеото нещо да добавим. За край на видеото, ако искаш, ако си решил нещо за трансфери, да ги направиш, да кажеш нещо. Ако не, от мен успех на всички, бъдете здрави, разчитате на шесто чувство и успех до края на сезона и в последния месец, в който може да се борите и за останалите награди. Малко по-фристайл видео, но имайте предвид, че след толкова много жокери, обяснения и неща, влиза са в един етап, в който трябва да се поемат някакви рискови, но спрямо който в която лига и с каквито цели има. Така че успех в капитаните, търсете ги, гледайте футбол, забавляйте с приятели и ще се видим следващия път.